Със седмия си гол през сезона Тиджани Райндърс даде аванс на русонерите след първите 45 минути в дерби де ла Мадонина. Доста оспорвано първо полувреме, с не толкова много положения пред двете врати, но в тази ситуация Тиджани Райндърс бе оставен абсолютно сам и при добавката нямаше как да сбърка, за да накаже шампиона на Италия. Завръщаме се обратно в нашето коментарно студио, където заедно с Ивайло Цветков ще потърсим причините всъщност защо не бяха чак толкова много положенията и заслужено ли Милан води на фона на това, което гледахме? Ако търсим някаква модална логика във всичко, което гледахме, то по-скоро това, което се случи, противоречи. Но Интер, които бяха по-офанзивните, повече владееха топката и искаха много повече, като че ли да създават. Двата незачетени гола са само илюстрация на това. В тактически план видяхме и Николо Барела, който буквално отива като трети нападател, т.е. в по-максимално, доколкото това е възможно в този матч, офанзивна постройка. И сякаш не видяха предупрежденията за контрите на Милан. А едното, най-важното предупреждение беше, разбира се, шута на Тиджани Райндърс, изваден от Ян Зомер, малко преди края на полувремето. И разбира се, това, което се случи логично или не, няма никакво значение, защото все пак